Здравейте хора, чуто ви Бог днес ще ви покажа как за левел на Minecraft.net с 4.6.3. Ето, тук левел. Не мога да видя това. Не 33. 3 милиона 330 хиляди. Ага, ясно мога да видя това. 3 милиона 330 хиляди. И сега само да смахна това. Ето. Първо, пишете си левел. След това, искате влизате сега. Дигате левел и ще вие го нека. Дигате още един левел и ще не. Сега нямате този левел долу и пишете. Примерно. И сега гледате. Ето ви го левел. Хоп, хоп, хоп. Дано да знам много. Това беше какво за ниво. Естествените добития. И ами да, дано да съм помогнал. Скоро.